Find my tracks in the snow, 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 snow. Сутринта пред блока се срещат две съседки – баба Пена и баба Цена. Цене, да ти кажа, станала съм точно като часовник. Що ма, Пене? Ама как що ма? Всяка сутрин, точно в 4 часа се запикава. Точно в 5 часа се насирам. И 6 часа се забужда. Старо софийско кафене. На масата до прозореца стоят двама интелектуалци. Копала, това днешното интелигенция, бе. Я ги погледни. Снобар до снобар. Един свестен лав не мога да чуеш. Мане, бе, кофер. Не ми прикара изобщо. Като гледам каква тъпня около. Няма атмосфера. Няма нищо. Едно време ко беше? Да, копеле. Едно време ко беше? То тук. Народ. Готин. Интелектуалци. Мае. Знаеш и копеле. Така се отекчавам. Че мине да фана тука се кача и се сера на маста. Нема смисъл, копеле. Никой няма да те разбере. Наложило се един пич по спешност да си шие костюм. Отива при шивача и казва: майсторе, аман заман. Много те моля. В събота ми е сватбата, 3 дена остават. Нямам костюм, не знам какво да правя. Моля ти се, спасявай положението. Чакай, момче. За 3 дена костюм става ли? Ами нали трябват проби, нали трябва да го ушия, то така бързо не става? Моля те, майсторе, 1000 лева давам отгоре, моля ти се, направи нещо, бе. Абе аз нещо ще направя, ама не знам това нещо дали ще ти се хареса много. Минали дена отива нашия човек да си вземе костюма, облича сакето, единия ръкав по-дълъг, другия по-къс. Вика: бе, майсторе, тук малко с ръкавици, единия по-тък. Виж сега кока. Не е време да ти го оправям. Зато и малко, вика, че се наведеше и така надясно. Вика така, малко ще свиш лявата ръка, малко така. Точно така. Ето сега, вика, те стои идеално сакото. Дай да видим и панталона, ако може. Ами обуй го. Абе, майсторе, казва: ами той левия крачил малко по-къза. Ами по-къше, за 3 дена стават по-къси. И какво да направите? Как ще направиш, бе? Така малко ще притекнеш, вика, с левия крак. Ето виж сега как са равни. Добре. Ето и парите тръгвам, нали, ще нямам време. Ами айде със здраве да го носиш. Излиза на улицата човека, малко приклекнал с левия крак, малко се навел с десното рамо и двама келе ще го гледат отстрани и си говорят. Как може да такива кретени, такива хубави костюми да им шия, да копели? Кажи ми!